моите следващи гости си оговорихме среща в столичния квартал Младост. Влизам аз в една малка танцовална зала. Освен динамичният ритъм, там ме посрещат усмихнати, ведри хора, които истински се наслаждават на чувството, което им носи танцът. Не изглеждат така, сякаш са болни. В очите им се чете само радостта на хората, минали през болки и изпитания, които умеят да се наслаждават на всяко утро, на всеки слънчев лъч и на всяка усмивка. Днес ще ви срещна с две момичета с синдрома на Бехтерев, но не за да говорим за заболяването, а за силата да го преодолеят. Уважаеми зрители, представям ви Снежана Божинова и Боряна Ботева. Отблизо. Здравейте, момичета, заповядайте. Снежана и Боряна. Много се радвам да сте тук. Добре дошли. Потърсиме една ваша приятелка, защото искаше да разкаже за вас, но не за да бъдем тъжни в неделния ден, а за да чуят хората, че и вие съществувате, и вие не сте по-малко от нас. Какво е това заболяване, синдрома на Бехтерев? Ами това е едно заболяване, което засяга гръбначния стълб и понякога изстави с възпалителен процес, причиняващ страшна болка, която обаче ние просто с времето се научаваме да преодоляваме и тя за щастие ни срещна, накара ни да станем приятели, да заживеем един нормален живот, защото освен болката ние се радваме на всичко около нас и не искаме да й се подчиняваме. Колко хубаво звучи. Каква е тази сила на духа, обаче, която не се дава на една такава всепоглъщаща болка, както ми обясниха. Каза ми Ивчето, с което говорех, че това е толкова жестока болка, която те кара да не изпитваш никакво друго чувство. Ни глад, ни жажда, ни щастие, ни радост. Как преодолявате тази болка? Ива много добре описала тая болка. Никак. Като се срещнахме и намираме сила един в друг. Поне за мен е така. Всъщност, изкривяването притиска органи, които могат да застрашат и живота ви, или какво? Да, това е на по-късен етап. Тоест, това в началото въобще не стои на преден план. На преден план даже когато човек отключва заболяването и усеща само болката, много често не се забелязва, че ти даже още не си изкривен. Болката е само в теб и понякога са склонни да мислят, че това е психологически проблем. Тя дори е само за нас, не излиза на никакви кръвни изследвания или на рентген в самото начало. Само болката, която е тряскаща, когато за пръв път ти се случи наистина плашеща, не знаеш какво да направиш и точно поради тази причина, понеже всички от нас са минали по този път, ние се събрахме и решихме да бъдем полезни с информацията на хора, които сега се срещат с тази болка, сега им се случва. Дано те са по-малко, но за съжаление нашите наблюдения са, че все повече млади хора се сблъскват с това и ние се стараем да кажем, че да, тази болка се е появила, това заболяване, болестта на Бехтерев се е отключила, но от нас зависи да я контролираме с движение, с упражнение, с правилно лечение, с позитивно мислене, с среща с хора, да не й се предаваме и да не позволяваме да влизаме в депресии, защото, за съжаление, понякога и това се случва. Така е, като те боли толкова силно, не знам какъв човек трябва да си, за да избягаш от депресията и от болката. Аз лично ви видях как танцувате, как търсите. Те, скъпи приятели, търсят всеки повод да се усмихнат и се смеят широко, истински, от цялото им сърце. Разказват си вицове. Беше ми толкова приятно да бъда сред вас и повярвайте ми, аз не почувствах, че съм сред болни хора. Напротив, ние, които наглед нямаме никакви проблеми, се оплакваме много повече от вас. Затова аз изпитвам възхищение от това, което сте вие. Ами човек се научава да цени дребните неща. И това не е клише. И това наистина се случва с всеки един от нас. Защото когато аз лично съм имала случай, отивам на концерт или на танцов спектакъл,
където аз вече оценявам всяко клякане, всяко завъртане, защото аз, ако трябва да се завъртам цялата. Тогава изкуството на танца за мен е нещо много повече. Знам какви усилия коства това на нормалния човек. Знам, че на мен ми е невъзможно. И наистина тези неща те карат да се замислиш. И примерно преди време аз само наблюдавах хората, които се забавляват с латино танци и си седях отстрани и си казвах, това не е за мен и може би никога няма да го направя. Слава Богу, Ани, която е пък човека, който също много ни подкрепя в момента, в който дори инцидентно решим да празнуваме нещо, тя казва, няма проблем, заповядайте в нашото студио и се забавляваме. Тя успява за нашите условия да направи някакви стъпки и ние просто си се забавляваме. Да. Аз исках да кажа, че когато човек изпита такава болка, ограниченията в движението, започва да оценява какво е да се вдигнеш ръката, какво е да направиш 2 крачки, което преди това ти не го оценяваш. Това е нещо, което ти е дадено, както да виждаш, както да чуваш. Оценяваш го, когато го изгубиш по някакъв начин. Слава Богу, че има начини да си възвърнем до някъде подвижността. Какви са те? Чрез лечение и чрез рехабилитация. Медикаменти. Танцът е вид рехабилитация, нали? Освен душевното удоволствие, което ви носи. Така е. То е едно приятно физическо упражнение и ние смятаме да направим това традиция, просто да си направим група, която е специално за хора с някакви такива физически ограничения, мускулно-ставни проблеми, за да може да е наистина приятен вид рехабилитация и повод да се движи. Защото човек в нашето състояние е много важно да се запази обема на движение. То се случва като се движи. Като се танцува. А когато си в групичка е много по-мотивиращо, много по-забавно. Да, не се чувстваш сам. Аз това си говорих с едно от момчетата, което казва, аз как съм в тази група, се чувствам съвсем различно, отколкото преди. Само да кажем, имаме съвсем малко време. Може ли да се спре развитието на болестта и как се отключва тази болест? Може ли да не позволим на живота ни да тръгне в тази посока? За съжаление не се знае какво отключва болестта. Това може да бъде стрес, може да бъде някаква инфекция, която не е доизлекувана, но може да се стопира с правилно лечение и с движение. С много воля. И с много воля и позитивно мислене, разбира се. Донесохте ми тениска, която аз нямам търпение да ми подарите, взех си направо. И на нея пише нещо обаче, което ми е много любопитно да ми обясните. Годни сме за работа. Какво искате да кажете? Значи, това е част от един по-голям проект на европейска фондация, която се нарича на български казано Фондация Работа или на английски Work Foundation. Те правят един такъв проект, който е в 30 европейски държави и извън Европа също. Не, друго искам да разбера. Да не би някой да ви е казал, че не сте годни за работа ли? Ами те не го казват открито, но принципно хората се притесняват да наемат хора с някакъв здравословен проблем. Хората с болест на Бехтерев, с ревматични заболявания са годни за работа. И те могат да продължат, ако аз в моя случай работя в университет, за мен не е проблем да продължа тази работа. За други може да се наложи преквалификация, но те трябва да продължат да работят, защото, както всички знаем, даже работата е един вид рехабилитация, защото не ми се срещате с хората, естествено. Уважаеми работодатели, скъпи приятели, знайте, че хората с болестта на Бехтерев са не само годни за работа, те са годни за най-страхотната компания, на която човек има щастието да присъства. Благодаря ви, скъпи приятели, че бяхте днес тук. Ако имате нужда някога от нещо, винаги сме на ваша страна. Скъпи приятели, това е силата на човешкия дух. Пред каквото и да сме изправени, винаги има начин да го преодолеем и доказателството е пред вас.